Министър Евтим Милошев, министър на туризма в студиото на нашето предаване. Готов да се срещне с вас. Има новини, идва с новини. Много ми е интересен този балкански синдром, балкански модел. Не, как го наричате? Бранд Балкани. Но преди това изкушавам се, господин министър. Добре дошли при нас. Изкушавам се да ви попитам за 10 ноември. Така завършихме преди малко с Даниел Вълчев. Къде ви завари? Имате ли някакъв споменък? Съвсем кратичко, ако имате. 10 ноември преди 35 години. Слушах разговора и с професор Вълчев отстрани зад камерата. Изключително интересен разговор. Трябва да продължиме тази висока топка. Добро утро на вашите зрители. Къде ме завари 10 ноември? Аз ще продължа неговата мисъл. На 10 ноември бях на 21 години. Тък му бях излезен от казармата. Така ми се случи в живота. И на самия 10 ноември пътувах, значи това е 40 дена, след като бях вече студент първи курс в тогава ВИАС, сега университет по строителство, архитектура и геодезия. Бях в едно такси, пътувах в тази отсечка на Драган Цанков от парк хотел Москва към телевизионната кула. Беше възпомена ми едно такова сумрачно време, може би леко и рамеше, в такси, жигула по това време, с едни апарати, такива ръчни, аналогови, и по радиото казаха, че нали, за промяната с Тодор Живков. Това беше наистина абсолютен шок беше тази новина. Тогава нямаше фейк нюс и така нататък. Всичко, каквото се говореше, защото имаше само Българско национално радио, Българска национална телевизия и вестниците, които са. Всичко нямаше фалшиви новини. Това беше шок тази новина. И този таксиметровия шофьор, нали, и да, бяхме просто... И научаваме, това е абсолютен шок, мисля, за млад човек, 21 годишен тогава. Това е просто... Добре, а как стана така, че пък много по-късно да направите интервю с Тодор Живков? Не беше чак толкова много по-късно, беше, може би, 93-та, може би, да беше, 92-93-та година. Ми, така се случи, да, в рамките на студентска програма Куку направихме... Имаше само едно интервю тогава, беше направила нашата обща колежка Валя Ахчиева тогава. И имаше една обща пресконференция с повече. И това беше третото появяване на Тодор Живков. Аз много се вълнувах. Помня, бях с едно тефтерче, на където си бях написал някакви въпроси. За мен беше важно да кажа въпросите. Новобранец, нали? Имах домашно куче. Това се случва на секвоя в къща. Мина кучето, бутна ми... не кучето, дъщерята на Жени Живкова. Мина, бутна ми тефтерчето и падна на земята. Беше катастрофа. Както и де. Беше много интересен контакт, беше много интересно интервю, беше много интересен разговор. Значи, шансовете на тази професия идват наистина неочаквано и по някакъв начин. Веднага ви връщам, да не губим повече минути, макар че ние не ги изгубваме. Не, днес е специален ден. Точно така, заслужава си да говоря. 35 години. И аз така мисля, нищо не губим. Това е ден, който промени абсолютно света, живота ни, всичко. Идвате си с новини от едно много голямо туристическо изложение в Великобритания, в Лондон. И винаги ми е интересно, ето сега повод, че сте в позицията си на министър на туризма, да ви попитам, тия изложения какъв смисъл имат? Дават ли някакви иновации? Те могат ли да покажат нещо ново като бизнес модел? Как се ловят туристи? Има ли механизъм? Има ли трикове? Има ли някаква иновация? Как една държава, защото всяка държава в света иска това да направи, да има по-голям туристически сегмент? И вие какво събирате се там и виждате какви са модерните начини за печелене на туристи? Значи, да, това е едно от най-големите, може би най-голямото туристическо изложение, WTM, казано на български език, в Лондон. Изключително полезно и смислено нещо. България беше с собствен павилион, най-голямата представителност, откакто така участваме в това световно изложение. Ами не мисля, че се ходи там, за да се разберат трикове. Нали? По-скоро говорим за концепции, по-скоро говорим за общуване. Например, присъствах на една от най-интересните лекции, панел, който беше свързан с изкуствения интелект в туризма. Затова можем отделно предаване да правим, можем отделно да говорим. Но това по-скоро е визионерство, по-скоро е контакт, това по-скоро е нови пазари, общуване и представяне. Каква е идеята? България беше много... Каква е идеята? Изкуствен интелект? Да представим държавата... На изкуствен интелект едно изречение знам, само... Знам, че това ще бъде много... Странно е. Изкуствен интелект става все повече част от нашия бит, от нашия живот. По какъв начин ще се използва, как ще се имплантира, е въпрос на бъдещето. Но това, понеже има много полярни мнения, нали, че това ще ни унищожи като човешко общество или пък обратното ще ни дигне,
трябва да гледаме на това като нещо позитивно, как да се управлява този процес и как да бъде в полза на човечеството. А иначе се връщам на изложението, което е конкретната ни задача, защото направих първо отзвука, който имам от нашите туроператори, които бяха там. Имаше представители на туроператори, на общини, на дестинации, на хотелиери. Отзвука е много позитивен, много дори търговски партньорства, защото за нас като страна, като Министерство на туризма е важно да осигурим средата, платформата, където да се случат тези срещи. Да направим така, че да представим държавата ни, страната ни като туристическа дестинация по най-добрия начин. Общо взето наблегнахме на това, че България е много разнообразна, 4 сезонна дестинация, целогодишна. И другото, много важно в този момент, че сме сигурна дестинация, че сме сигурна. Това е нещо много, много важно в този динамичен, труден свят с тези войни наблизо. Да привлечете британци, англичани, успяхте ли да привлечете ли? Това не е задача на такова изложение и въобще на по-кратко планиране. Задача този сезон, зимен, който предстои, може да се планира или вече е минал? Той вече е планиран, той вече не, е готов. Той вече го потребяваме. Вече трябва да дойдат туристите в зимния сезон, които вече са сключени договорите, пакетите и така нататък. По-скоро тук се договаряше лято 25-та, дори следващия зимен туристически сезон. Пак казвам, това е концепция, това е бъдеще, това е конкретна визия. Много ни беше важен британския, традиционно ни е важен британския пазар, т.е. гражданите на Великобритания, както и немските граждани. Това са два традиционно добри пазара, които правят структурата на нашия туристически поток. Беше ни важно това. Господин министър, да. Какво ще спечели България от налагането на бранд Балкани? Как да си го представим? Това е, има такива уверен. Пакети, вие знаете, нали, по Южна Азия. Пътуваш и малко си в Шри-Ланка, малко си в Виетнам, малко си в Камбоджа. Така ли да си го представим? Едни туристи, които ту са в Сърбия, ту в България, къде още в Черна гора, къде ще пътуват тия? Точно така. Да, това е концепцията. Това е предложение. Аз дълбоко вярвам в това нещо. Така инициираме на една инициатива в тази посока. Не, че е нещо ново или че нещо никой да не се е сетил до сега. По-скоро е трудно да се реализира това нещо по една основна причина. Нямаме въздушна свързаност на Балканите, а сухопътно е много трудно да се пътува и да се обиколи Балканите, защото това е насочено преди всичко към чуждестранните задокеански туристи, да кажем, от далечния изток, вица японци, китайци, корейци или съответно от друга страна на Атлантика, американци, канадци, да. Латиноамериканци. Тези туристи имат друго потребление в туристическата услуга. Те отиват по такива дестинации, за да потребят, за да преживеят място, което посещават. Балканите за тях, за един такъв дълъг полет, който не се случва всеки ден, за тях Балканите е едно много интересно място с всичките държави. Те искат няколко държави да посетят. Пътя с самолет от София до Подгорица 40 минути. Сухопътно аз го пътувах 8 часа, защото все пак бях специализиран транспорт, иначе нормално се пътуват 10-12 часа. Това са 500 км. Когато тези туристи дойдат тук, те искат няколко държави да направят. Те искат да опитат храната, искат да посетят интересни места, основно ЮНЕСКО. Сам казвате, че транспортната да свързаност... и да се поснат. Сам казвате, че транспортната свързаност е най-трудното нещо. Сега това какво означава? Самолети, София, Подгорица... Да, точно това означава. Точно Белград, това означава. Кой ще ги направи? Коя фирма пък ще... Значи, една от най-интересните ми срещи сега в Лондон беше с Qatar Airways, които проявиха много сериозен интерес да оперират именно една такава дестинация. Както вие казахте, едни региони, които след това с малки самолетчета твърчат, постоянно те са почти като таксита. Поне така беше на Карибите преди няколко години или в далечна Азия, където ми се налагаше да работя телевизионна програма дълги години. Така както и да е, основното нещо, за да се реализира един такъв продукт е да има такава въздушна свързаност. Но това е една синергия. За да се пък напълнят тези самолети, трябва много активна работа на туроператорите и турагентите, които да могат да напълнят, да подкрепят тези полети и тези самолети с туристи от задокеанските дестинации. Макар че това би било интересно и за Европа, защото прекалено много хора ми казваха, говоря от различните държави, включително от арабския свят, да, много са популярни Рим, Париж, Лондон, Барселона, Ние имаме
туриста вече много пътува, особено след COVID времето. Хората много пътуват, искат нещо по-различно, нещо по-екзотично, а ние Балканите им даваме изключително културно-историческо наследство. Невероятен бит, местен, музика, потребление на храна, кухня, много автентично, много вкусно, много, много, много интересно. Така че това е наистина. Остана само да кажете първо с вашите колеги и балкански министри на туризма. Да, че много е важно туристите, туроператорите да подкрепят тези линии, защото често пъти са отварени по политически причини, заради приятелството между две държави, да кажем, линия, която след това не пътуват, никой не пътува и се закриват. Това не трябва да се допуска. Затова трябва да се подкрепи един общ проект, да се подкрепят тези полети. Ако е цял бизнес проект и в сферата на туризма, би могъл да се подкрепи. Държавите, политиците правят средата, бизнеса поема. А след туристите, като тръгнат туристите, след тях вече тръгват търговците, инвеститорите, учените, младите хора, студентите и така нататък, и така нататък. И тогава вече и линиите са пълни. Тогава вече и общуването между хората става много по-полноценно. Да си дойдем на темата, господин Милошев, качеството и цените в туризма. Любимата тема. Наближава ето нова година. Знаете вицовете, къде ще бъдеш на нова година? Какво става? Вече хората си планират още от лятото за новата година. Всичко е много хубаво. Обаче може ли едно новогодишно изкарване да струва 3000 лева? Ще кажете, щом се харчи и щом се купува, значи може. Е, какво толкова луксозно предлагат българските курорти, независимо кои, че цените да бъдат такива? Какво е пък това качество, че за 3 или 5 хиляди лева може да изхарчи за посрещане на новата година? Аби, господин Любанов, вие и въпроса ми дадохте, и отговора ми дадохте. Това точно така. Това е въпрос на пазар. Държавата не регулира тези процеси. Държавата създава среда за устойчивост в туризма. На мен в Закона за туризма първото нещо, което ми е вменено в това ми качество на министър, е устойчивост в туризма. Устойчиви модели. Иначе пазара се регулира само от себе си, от търсене и предлагане. Когато се създаде една добра туристическа услуга и тя има търсене, цените може да достигат каквито си искат нива. Както вече говорим за явлението свръхтуризъм. Когато вече се слагат допълнително, за отидете във Венеция, вече плащате не знам си какви такси за паркиране, само за да влезете, нали, на Канаре Гранде и така нататък. Тоест, вече търсенето е толкова голямо, туристическата услуга е толкова разпознаваема, с какво качество, нали, вече това е друга тема, но да кажем с високо качество, че пазара вече фърчи нагоре. Държавата не може да регулира и не бива, това е разликата с 10 ноември, държавата не регулира пазара. Той се регулира от себе си. Търсене, предлагане. И тук вече говорим за устойчивост. Когато дойде един турист, така да бъде посрещнат, че той като си тръгне, освен да иска да се върне, той навсякъде по света, където ходи и където общува, да казва: аз бях там в България, аз бях в Банско, или аз бях в Слънчебряк, или бях в Видин, и беше много страхотно, беше кухня, хора, усмивки. Той става посланник на нашия туризъм. Добре, бе. И ето сега, понеже казвате за Боровец, Банско и Пампорово, трите зимни големи курорта, аз след малко ще добавя и Витоша с прочутата тема за лифта там, но това след малко. Та, защо един чужденец да не ходи на Kids Buell да кара ски, а да ходи на Банско? Защо? Ми аз па искам да ходя в Гелзенпартенкирхен. Там искам да ходя. Гармиш-Партенкирхен. Да, това е най-големия зимен курорт в Германия. Защо да не може? Най-добре е туриста, посетителя, човека, човешкото същество, да ходи където му е кеф, да ходи където му е приятно, да ходи и в Гармиш, да идва и в Банско. Защото Банско, Боровец, Пампорово не са просто добри курорти. Те са част от световния календар на световните зимни спортове, ски и сноуборд. Това са курорти, които имат своята огромна биография в света на зимните спортове и въобще на зимния туризъм. Казахте лифтовете. Ето това е болезнената тема. Аз съм абсолютно на страната на развитието, нормалното устойчиво развитие на туризма. Не може да правим устойчиво развитие на туризма без да направим необходимите съоръжения. Тези съоръжения са безкрайно ценни, с огромна инвестиция, полезни и за биосредата, и за контрола в планината. Не дейте, господин Милошев. Полите на Витоша са абсолютно презастроени. Само си представете, то добре, че няма лифт. Само си представете, ако имаше така да е лифт съоръжение. Представете си да имаше лифт до края на Витоша. Ми това означава, че Витоша отдолу до горе и отгоре до долу щеше да бъде презастроена. Вие смятате, че планината трябва да стиме да я гледаме през прозорците само ли? Ние трябва да потребяваме. Вие смятате, че трябва да я населим с какви съоръжения? Да, това е природен парк. Там не може да се строи. Това, как така, не може да се плашиме, че ще се презастрои. Планината е парк, природен парк.
Парк Витоша е първия национален парк на Балканите. 34-та година, ако не ме лъжи паметта, е направен. Това е място, където ние, хората, трябва да отиваме и да го потребяваме, да се разхождаме, да имаме туристически пътеки през лятото, през зимата да караме ски, шейни, децата да са там, да са здрави, да потребяват. Това е най-важното. Всичко останало е устойчивост. Не може да се презастрои или пък да се направят, да казваме, не трябва да правим лифт, защото много хора ще отидат. Не, обратното. Алпите да не видят да са презастроени. Имате ли, само да не сравняваме българския модел с... Защо ние трябва да се стремим? Ето това са устойчиви модели. Това са устойчиви модели, защото Алпите са... Въобще не мисля, че в световната статистика или въобще по света се говори за Алпите като място, което са нарушили всички изисквания за околната среда или пък са ги презастроили. Обратното. Това е образец. Към него трябва сте. И ние, между другото, това правиме. Съоръженията са ни същите, като в Китсбюел или Венген, или където посочите. Начинът на организация е по същия начин. А чули ли сте някъде по морските курорти около нас, или европейски, или световни, една подпорна стена да стане, един хотел да стане подпорна стена и да пази дюните, ама да не е ясно тия клетки сега хотел ли са или какво са? Еми, това са отделни случаи, които... Да, това са тази малка лъжица с катран, която се слагава... И на Витоша ще има отделни случаи. Но тревогата за лифта я разбираемо. Това, в крайна сметка, това е въпрос на общината. Това, че тя няма сили, нашата община, да гради, да прави... То добре, че няма желаещи да иска да има лифт на Витоша. Но това е голяма тема. Не, моля ви, за Витоша. Това е наистина една от основните теми, които трябва да бъдат усилията и на централната, и на местната власт, и на общината, и на държавата. София, два пъти беше кандидат за зимни олимпийски игри. Два пъти. 82-84 година, ако не ме лъжи паметта. Легендарната личност на Иван Славков. Да кажем тогава така. Ако бяхме станали домакини на... Ако се беше случило, че един път беше на косъм, ако бяхме станали домакини на зимни олимпийски игри, може би сега Витоша ще да бъде построен до Черни връх, може би някой ще да има вила на Черни връх отгоре. Не трябва така да разсъждаваме. Знаете ли, имате ли идея защо избягаха от България азиатците? Непалци, индийци, пакистан, там Шри-Ланкаджи. Вие вкарвате темата за пазара на труда. За пазара на труда. Ако искате накрая като обобщение. Първо лятото, понеже имаше отлив, това ви беше първата задача като министър. Така ви завари министерския... Първата и не ме е напускала до ден днешен. Така ви завари вашата позиция като министър. Айде, лятото мина. Ма сега зимата пак ли ще внасяме индийци, пакистанци? И той проблем е един и същ. Непалци. Трябва да ви кажа, че сега в Лондон това е тема, която всички разговори започваха с това. Това е проблем не само за България. Това е проблем за цяла Европа. Пазара на труда. В това отношение имаме разговори с колегите ми и от министър Иванов, и професор Цоков, да говорим за устойчиви модели. Те няма да решат този сезон, няма да решат тази зима, това е лято, което идва, но трябва да говорим за устойчиви политики по отношение на пазара на труда в България. Ако искате, господин министър, последно изречение за очакванията за ски сезона, наистина. Рано е, обикновено декември се открива. Очакванията са ни много позитивни. А и последно изречение, така ще кажа. Трябва да гледаме държавнически на тези въпроси. Мина лятото. Имаше спорове. Успешно ли е било, не е ли било успешно. Статистиката показва, че имаме най-голям брой и ръст на туристи, откакто се води статистика. Но по-важното нещо, което казвам аз, беше спокойно лято. Нямаше катаклизми. Нямаше екологични катастрофи. Нямаше атентати, войни или каквото и да е било. Трябва да гледаме малко по-спокойно. Другото е търговски интерес. Очакванията за зимния сезон са ми същите. Да има устойчив туризъм, да има достатъчно туристи. Очакваме над 300 000 чужденци, специално в трите ни зимни курорта. Говориме за планирани туристически пакети. Очакваме хората да са щастливи и да потребят една хубава зима, да има сняг, да има емоция, удоволствие, да занесат България в сърцето си, в главата си, да разказват навън. Това е устойчив туризъм. Благодаря ви, министър на туризма Евтим Милошев в нашето студио.